Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Наследственият имот на Гаврил Цветанов е неизползваем заради 4-метрова кошара, по неговите думи незаконен обект, точно на път, който е публична общинска собственост. Тук в центъра на строителните граници на село Лиляново, квартал Стожа, има незаконен животновен обект, който е над 4 метра на път, който е 8 метра, публична общинска собственост и общината 20 години не може да се сборим. Сега вече горе-доле са втора проверка му правят. А отделно тук Лиляново играха с други 7-8 села и сме одобрени по ПУДОС. Тук след 4-5 месеца трябва да има детска площадка, а виждате още в момента стои незаконен животновен обект в центъра на строителните граници на село Лиляново. Незаконен животновен обект. Обектът е извън селото, а той е незаконен животновен обект. Няма власт, която да се сбори. Да ни освободи пътя. Аз имам имот надолу, урегулиран поземлен имот и не мога да си отида до имота. Две коли не мога да се разминат. По документи на 8 метра път. Ето документа за собственост на общината, където са в момента кошарите. Ето, площ 1940 квадрата, заповед за одобряване 19 година, протокол и така. Така, молим кмета, вече втора проверка му прави кмета, да се заемат, да си възстановят собствеността, държавата да възстанови собствеността. Вашето искане е да се премахнат тези кошари от тук и да се освободят пътя. Да освободят пътя, да. Пътя, за да могат спокойно си надолу моите братовчеди, т.е. на жена ми е братовчеди, имат майка, която не може да откарме дърва, тъй като до нея няма път, който е даден по документи, 4 метра път, а в момента е 1,70 метри, 1,80. Вие мисля, че бехте там да снимате. Така че след като в строителните граници, до всяка къща трябва да има достъп, а в момента няма. До моето място няма достъп, до братовчетите няма достъп от наличието на незаконна кошара, незаконен животновен обект и видяхте магарите къде се разкарват свободно по улицата. Така че молим за съдействие на кмета, мисля, че дещата ще дойде проверка, да констатират и така. Къде е назначена тази проверка? От кмета или... От кмета, да. От кмета втора проверка прави. Значи, преди него, неговите колеги, въобще само жалби, никакво отношение. Вече той е кмет, нали, благодарим му. Втора проверка се прави, тъй като тук собственика на кошарата се не иска да получи, крие се, някакви стари документи изкарва, а тук, както вижда, публична общинска собственост, влизна в сила всичко, абсолютно, декар 950, това е от пътя до реката, сега в момента се прави реката и тук трябва след 4-5 месеца да има детска площадка, одобрена, нали, повтарям пак, около 10 000 лева с селата, 7-8 села, включително и Лиляново, която детска площадка трябва да е тук. И да стане Лиляново едно село. То е поминало мое животновътство, но всичко трябва да е извън строителните граници. Живдовени обекти извън строителните граници. Миналата година освободиха хората, по-надолу имаше селска кошарния, как му казвам, нали, всички събират животни на едно. Кмета им помогна и има кошари извън строителните граници, с ток, с вода, улично осветление им откараха и вода. И така, мисля, че както за цяло село, как беше и за Гола Сан, трябва да ни се освободи достъпа до имот, за което предварително благодарим на кмета. На общината. Кмета на общината. Гаврил Цветанов на няколко пъти е изпращал проверка, която е била умишлено саботирана от собственика на животновъдния обект. След последната проверка, която Цветанов изпраща, е направен протокол за освобождаване на пътя. Проверката е входирана в община Сандански, а в най-скоро време се очаква и резултатът от нея. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.